Съм Taekwondo Buster и днес в този клип ще ви покажа как на компютъра може да симне таковата нова скин на моят компютър. И нека да започваме. Сега, първа стъпка, цъкате ето тук на ето това. Ето. Цъкате тук. Два пъти. Тази така правя. После, ако компютърът ви е на български, натискате ето тези двете, ще му е на български. Ако се обърнете ето, нали, тук пише Ж. И просто натискате тук. И пише направо ми излезе, защото ето го, първото Minecraft Skin Editor, нова скин, добре. И ето тук, аз съм си избрал на този. Тъпо. Те тъпи неща, които вас не ви интересуват. Да, обърни се така. Този път ще направим нещо. Тук, този? Не. Пауз. Аз не обичам и тази поза. Текст, Bigfoot. Некъде е то. Те година? Това ще е още по-готино. Само изчакайте, че компютърът ми не е чак. Хора! Още малко, може би го казах в другите епизоди, казах, че ако ми купят Ark Survival Evolve на този компютър, ще можем да играем на Ark Survival Evolve. Ето, слагаме брадвица. Коня Чочо! Ето нещата, които може да разложите само супер. Така и се вижда по-хубаво. Разгледайте ги, ще ми дам 3 минути, не 3 минути, половин секунда. Не половин минутка. Ако искате, започваме от сега. Бройте 3 секунди. Давайте. Айде, времето свърши. Слагаме това нещо на тази мутика. Чакайте само да видя кое му е лявата. Добре. Сега hold right. Упс. Тази. Коня Чочо. Както Иван казва, Коня Чочо. Аде. Да. И както вече разбрахте, от тук може да... Рисувай се, бе! Да. Ето виждате отсечи, които са много бъга. Да. Ако искате, може и така да го направим. Махай се ти. Ти се махай. Ехо! Добре, много бъгва. Сега, че го знам. И това ще бъде от този клип. Надявам съм да ви хареса. Хайде хора, чао!